аз съм Иван. Аз съм Ради. И днес ще правим влог, ще караме колелета. Може, ако някой е гледал от моя канал, там също правихме влог с колелетата. Сега ще минем по същия маршрут като преди. Но аз там да ви кажа, ако някой гледа моя канал, аз се отказах в него, понеже искам да се занимавам повече с този, както и Ради. И сега ще тръгваме. Спряхме тук на сянка, за да не ни е топло. И сега ще тръгваме. Сега снимаме с телефона на Ради. Защото вие не знаете, не знам дали съм казвал, но тук леко ще разклати, докато нагода камерата. Оп. Ако не знаете, ако не съм споменавал, моят телефон, но се щупи и камерата. Да, ритахме и тогава едно момче ми ритна с топката. Радио, ти го натам някъде. Не знам какво прави. Едно момче ми ритна с топката телефона ми и той тогава се щупи камерата. Да, хора, да ви кажа нещо. Сега го казвам в началото, не знам защо. Защото сега се сетих. И в края на влога ще отидем до някой магазин и ще вземем 2 коли. Зеро. Хора, и ще направим един клип с оригване, да не се оригваме. И хора, да ви кажа, не копираме никой. Преди сте го казали, не копираме никой. Тук малко движение. Тук оп, извинете, тук малко разклащане. Тук ще спреме за малко. Ето ни у нас. Чак. Тук сега сме спрели. Има движение. Тръгваме. Само 5 минути. И сега оп, ще да го пусна. Поне този път, ето, си взех ръкавици. Понеже миналия път ми излезнаха плюски, дето държа кормилото. И така, хора, сега ще да пусна камерата и сега спускаме баира и го е там, Ради. Аз се карам с една ръка като преди. Зад мен има кола, ето там може да се вижда. Ради, гледайте го какво прави. Тук леко може да разклати. Може леко да клати, понеже знаете как сме с нещата. Мислиме за бъдещето, ако нали са... Опа! Ако вие се абонирате, купуваме GoPro. Че изчакайте за малко. Хора, извинете ме. Минах през бордюри и ми се премести камерата. Ако се абонирате, ако стигнем 30 абоната, купуваме GoPro. Да. Ако стигнем малко повече абонати към 30 некъде, купуваме GoPro. Да, чухте ме добре. GoPro. И ще снимам фотограф. Ние сме деца и събираме пари. Да. И заради вас, ако съберем... леко, Ради! Ако съберем 30 абоната. GoPro. Хора, няма да е такова качеството. Няма да е такова качество, че като ходим на басейн, снимаме под вода всичко. Само се абонирайте. Дайте един лайк И това е. Сега се връщаме, като се качиме и там. Ето там, горе. Оп, чакай, че да фокусира. Ето, хора, качихме се тук. На един човек. И сега... Стане. И е тук. Оп. Е, по това се качихме. Чакайте тук леко да затегна. Само ми се мърда. Селфитика. Хора, може леко да е размазано, понеже не съм такова, не съм правил камерата. Това е телефон на Ради, не знам как си е направил от настройките. И в момента е много топло. Ние се изпотихме тук, се бъхтим като крокодили за вас хора. А вие
Не ми се абонират. Не мога да ви разбера. Толкова ли пък не ви кефат нашите влогови? Хаштаг Иван проси за абонати. Не, хора. Както искате, вие си преценявате. Дали ние ви кефим, дали ще се абонирате за нас, дали ще ни следите. Това си е ваша работа. Оп. Тук в момента карвам с една ръка. Оп. Ема аз карам през целия път с една ръка. И така, хора. Оп. Тук леко може да съм завъртял. И хора, така може да вземем GoPro. Зависи, ще видим за бъдеще как ще се така ще се развият нещата в канала и ще видим дали ще вземем GoPro. Оп. Раздруса леко. Снимай, вижте отстрани. Тук ради само пее Гери Никол, не спира цял ден тук ми. То не че цял ден, то хора в момента е 10 часа. Между другото ние за днес ще снимаме няколко клипа, понеже ние го казахме вече. Ради ще заминава на 29 за море. И днес ще имаме няколко клипа. Аз сутринта, когато го чаках да дойде в нас, снимах един клип в 8 и нещо. На Clash Royale, предполагам, ако не сте го видели, може да идете в канала ни да го видите. И ще снимаме и след обяд, казах ви вече. Едно, опитай се да не се оригваш, понеже двамата много се оригваме и обичаме. Оп, ради леко, ако ще да те блъсна. Там има двама човека. И ние двамата много обичаме да се оригваме, ще видим как ще станат нещата. А там ще видим как се качиме, понеже тия хора ми пръчите, не знам как се качим там, горе върху каналите. Ще им кажем да се мръднат. Ето те ми видяха вече. Днес срещнахме няколко човека тук, а по принцип не виждаме. А пък не си е толкова. Нямате ли бибитки? Имаме! Дали бибитките, не? И се казва и добър ден, здравейте се казва. Добър ден! Аз съм така, да сте били здрави. И сега идваме. Ето ни хора, тук вижте Дунава. Поседнахме тук, тези дядовци. Си поговорихме малко с тях. Не ни казвайте, не сме учтиви. Защото ни казахме добър ден. Но така и те ни питаха как държим това телефона. Селфи-стика. Да, викат ми, що не го закрепиш на колелото. Аз викам, аре ти го закрепи. Не си казал. Да, знам. Не, те питаха ме защо, къде го държа и аз не казах, че е в ръка. Ние питаха, не може да го закрепа. Ама не може. И хора, вижте там. Там Дунава е пресъхнал леко. Хора, ще закрепим ето тук малко телефона. Да слезнем долу малко. Хора, само мина в един влог на моя канал. Ето го ради, тук сега се качва. Чай, ради отиване там. Си бях забрал тук чантичката и се връщахме от центъра. Си бях забрал чантичката. Аре, ради, слизай. Аз съм джапанки. Аз миналия път бех джапанки. Няма да минути първо. Аз съм днес. Чак сега, върни се там. Хора, тук малко неразбирателство между мен и между Ради. Той не иска да иде там. Па и аз миналия път бех джапанки и отидах. Здрасти, хора. Ради, остави тук камерата. Чули? Остави я там. Кое бе? Камерата. Аз там ще оставя, аз няма да пия. Не, баре. Камера е чина, снимава.
половин са, дай половин са. Е време. Първи ми ръце. Ето ни хора, сега ще тръгваме. Опа! Чай да не си забравя чантичката. Защото един път вече се е забравил. Да, аз казах. На мен седалката ми се изпече за една минута. Оп, хора. Хванах ви. Щехте да паднете, искам. Влак и Дунава. И Иван, щех да го убия. Ама на мен ми седалката ми се изпече. Нали това ти казвам? Ради, минавай ти първи. Как ако ти казвам? Га. Ей, тук Радко, пиратко. Аз може да си Кажи скоча. здрасти на нашите фенове, които са 7. 7 абонати имаме. Чакай. Пуга се. Смееш ли от тук с колото? Хора, между другото да ви кажа, аз съм за постригване. Не съм се постригвала отдавна и ми е порасна косата. Трябва да се пострижа. Тук край. Слиза надолу. Между другото, хора... Оп! Падна ми телефон. Да. Колелото. Ще подруса. Ще подруса. И ви предупреждавам! Ей, го е, обърна се камерата. Оп. Ради не знам къде отиде. Но некъде напред. Не знам къде е вече. Той отиде напред много. О, там има още. А, това са уния хора, дето ги срещнахме. Оп, хора, чайте, че тук леко не може да разклати, защото се опитвам да оправя камерата. И сега отиваме там към центъра. Приятен ми на вас. Ето, виждате ли? Учтив съм. Само да не ми кажете, че не съм учтив. Ай, какво пашеш котката, бе? Вижте тук котенца има. Оп. Хора, тук виждате малко шумата по дървото. Тук не знам прасенцето пак тук ли. Май няма тук прасенце този път. Ето, няма този път. Оп, тук може леко. Опа, хора! Оп, разклаща, знам. Хора, малко ще разклати. Опа! Тук ще спра за малко да оправя камерата, понеже... Извинете ме, хора. Имаш слънцето, бе. Да, слънцето снимам. Може леко да е тъмно, но може и аз така да го виждам, понеже гледам на слънцето екрана, понеже то блести. То блести точно в мен. Иван, слушай музичката, като с мангалите и шумидирали. Няма пускам, тръгваме напред, защото ни чака път много дълъг. О, 14 минути е. Супамен. Супамен. Супа. Дапвам. А, котенце. Я да обърнем, да го видим. Хора, вижте котенце на дървото. Чакайте. Там има котенце. Вижте. Не знам дали го виждате. Ама на дървото ви не мога да слезне. Да ги свалим? Трябва да ги свалим, хора. Не знам дали е правилно, но като гледам само мялка. Те са две. Хора, ще ги свалим.
Ще закрепа някак си камерата. Майката, не, майка се е мои кичета. Хора, е така леко ще остава камерата. Само да ни падне. Откъде мине? Ти си с маратонче, баба. Ние просто не можем да ги изкараме на улицата и ще ходят след нас. Ето ми паднат всеки бухути в това. Чакай нас. Пускай, мати, пускай. Я се прави, че ми изгълне нещо по кота. Аз ще изкарам това котенце. Да, мати ще изкарам. Хора, не знам, ето го едното котенце. Така, мати, къде? Да. Ето го, хора, едното котенце. Вижте кое е сладко. Да, мати, не виждам как ще слезе там. Хора, влезай нещо по кота. Ето котенцето, колко е сладенько. Това не ела тук, че Мацо, стой тук. Не мърдай. Ради, ела тук. Ела, дръж това котенце. Ела, дръж това котенце да не избяга. Да ги съберем трите. кое е третото? Да, тук още едно. Дръж. Хора, не си мислете, че се опитаме да ги тхваме. Се опитаме се да... Мацо. Ще го свадълчи. Чакай, Мацо, Мацо. Тук седиш. Мацо, ела тук. Тя се опитва да слезе малко по-надолу. Не знам, аз ми малко по-надолу. Скочи, Мацо. Така, Мацо. Браво на Мацата. Мацо, няма да плачеш, Мацо. Ето ги е втората Маца. Има още една оранжева. Къде? Там нагоре, ама е много нависоко. Няма как да свалим пред. Да клатим дървото, поне я падне. Хора, ето и втората Маца, има трета една оранжева. Да клатим дървото, човек, поне я падне, там ще... Хора, ето го, ето. Ради, подържи го и това. Ето така. Ради ми държи котиката. Хора, чакайте да взема да ви покажа третото котенце. Ето го там, не знам дали ще го видите, ето там е. Хора, онова няма как да го свалим. Ето ги другите двете. Подпригай ги, за да склати дървото, това е. Ето така. Маца им се хубави си вие сте. Добре, че ги чухме. Аз ги чукам, ама ти... О, лажевката, каква е сладка! Видели ли? Да! Човек, оти толкова да не дете тя. Мацо, ела тук, ма. Как си се качила така слеш, ма? Мацо! Абе, едното котенце вика мамо. Не без бъзик, човек. Чакай, Мацо, чакай малко. Че и двете мацата, няма как да ви държа мацата. Не мога. Човек, стига, взехме ги двете, сега ще оставим онова. Човек? Ела ги дръж, ще се опитам да се кача нагоре. И аз се опитах, но не мога. Хора, пусна мацата. Ами, Вземай другата маца. Тая маца 100% казвам, че говори мамо. То не знам. Вижте ги какви са сладенки. Ами това оранжевкото не искам. Ама това оранжевкото няма как да го хванем.
Хора, не знам какво ще ги правим тези маци. Ради, да ги закараме пред Бог? Пред кой? Или да ги оставим ето тук, на път? Не, ще ги вземем. Не, човек, виж тук може майката, например, да ги оставила. И да се върне. Окей, чакай някой слава. Ето ги. Ама поне ще ги свалим долу. Поне долу да седат. Мацо, защо се качила там левата? Или да ги вземем, човек, да поне да ги нахраним. А? Знаеш ли? Не те да слушам. Вижте ги. Ти са сладики. Ето ги. Мацо, защо си там, Мацо? Оп, леко ще паднеш. Не може, Ради, не може. Човек ще сваля, няма. Двете ги свалихме и това ще сваля. Ма те беха ниско. Да, ама все пак те си братче, те си тъчки, не знам какво са. Например, може това, което е майката да го вземе. Как ще качи майката? Майката после как ще го свали? Не знам. А ако тия маци седат ето тук на кормилото ми и не мърдат, ще свалим оная. Ма те нема мируват, гледайте ги. Е тук на кормилото. Но те надали ще мируват. Чакай, че кой нищо не виждам. Гледай ги, те ще слезнат. Ама не ми късите кабелите. Човек, мога се качи само еди тук, но пак няма мога да сваля. Знам и аз така се пробвам, човек. Стойте тук. Могаш да късна. Ето ги маците. Не, едното слезна. Едното слезна и избега. Камера, екшен, снимай, гости. Мацо, ти знам как се качила там. Много ми е интересно, Мацо. Ти си красива, Мацо, как ще качиш той на горе? Ето ги. Тя веднага се качи по-нагоре. Няма как да свалим. Дай да намерим някаква голяма пръчка. Някой голям път ще тук да изключим и ще го свалим. Ама гледай, тая, ела. Яла, ела ги дръж котата. Ела ги дръж. Чакай малко. Ето ги. Мамини благи. Ради, ела ги дръж. Чакай да стипа така. Дай, аз ще скоча върху него. Ами ти ако не бегат, котата ще дойде ти помогна. Ма те директно бегат. Ги ето като тия двете по-късно. Ой, се толкова. Ето. А? Ето контрата. Ела ги дръж. Човек, тя малко ще се качила там. Дръжи ги. Чакай, супер. Маца хубавица. Покажи ги на камера. Сладури. Сладури. Аз си тази чантичка на хора. С къв са се качили там? Минимален е такъв. Нещо ги е гонило според мен. А? Откъсне едно е такова. Много са жилави. И какво ще го сваляш с такъв клон? То това не е клон даже. Хора, мисля, сега като се опитаме нещо да направим, мацата се върна по-долу. Като ги свалим колкото можем, ще отидем на центъра и там ще спрем клипа. Даже не се знае дали и тук няма да го спрем, защото става много дълъг. Я да видим колко време е Маци. Маци, клипа е 24 минути. Мацо, чакай кротко, че сега се опитваме да ви спасим другото. Мацо. Мацо, тук ще седиш, Мацо.
Човек, ние като клатим кола, нищо има остане, защото те маци гледам, че имат големи ноги. Камера, екшън, снимай, блъскай. Вие маци. Ми страх е, човек, защо е се качила? Човек, ти си с мартонки, сигурно ще можеш. Чакайте. Ти си качила, окей, браво. Виждате как се опитваме, и двамата се опитахме да се качим, но Иван сега седна някакси. Сега ще опита повече да се кача нагоре. Според мен ще може, но колона няма може да издържи Иван. Не, ще го издържи, просто ще пада малко надолу. Дали се скърши? Да, опитай се да я свалиш. Дръпни я, човек! Чакай малко, да ти дам колона, човек. Виждате, Иван и аз как се опитваме да спасим котенцата. Ние сме героите на деня. Тук Иван ще остава... Чакай, котенца, елате тук. Елате, бати, Иван. Да взем колона на бати за Иван. Опитваш ли се да ти дам колона? Ето виж, братчетата и сестрите са ти тук и сестри и какви са. По-нако за го задърпай. Хайде, мамацума. Така, браво, дева. Дърпай, сигурно дърпай, човек. Да се така. Чакай сега, чакай. Пускай го долу. Пускай го, това няма нищо да стане. Не ми се пуска така, че падна. Бързо. Мачо, не бегай. Мачо. Мачо, не бегай. Лапата. Мачо. Нека избега. Аз съм много минути. Ето там, бързо. Ето там, не виж. Виж. Да, долу. Бързо да вземем. Хора, успяхме. Иван по-точно успя да вземе и трет. Пожарче. Бързо, колона! Не мога да ти дам, защото ми жут ръцете. И знаеш колко е неудобно в мен. Има двете. Още ли бега тази маца? Маци, вие сте много лоши. Виж ми излизат, къде пал да ги изядеш. Ама само, че вие сте много непослушни. Ето и оранжевата маца. Ох, човек, колко ме боли. Пожарках се. Не знах какво пливат. Ето и оранжевата маца. Ме дръжте. Ох, хора, натри как се ожарках. Ох. Мале, как боли, човек. Да види оранжевата маца. Ето и оранжевата. Не знам какво ще ги правиме. Идва кола. Идва кола, не знам. Хора, ще спрем на пауза и ще решим какво да направим. И се връщаме. Добре, хора, решим какво да ни направим. Аз се изпътих, кацарих се по това дърво. Хора, ето вижте. Оставихме ги в мешката. Ето ги тук, не знам дали ще се видят. Ама не знам как ще такова, как ще го нося по пътя. Хора, ще ги закарам пред Ради Бог, ще ги нахраним и ще изсипем вода. И там ще Има видим ли въздух? Я виж. какво Ивана, ще има ли правим. дупка? Има много лека дупка, много лека, но има въздух. Хора, сега ще спрем на пауза, понеже вече е 30 минути. Спрем на пауза, когато стигнем пред на Ради Бока. Се връщаме. Не, знаеш какво, хора? Много ме интересува, че е 30 минути. Ще снимам до там. Я ми кажи сега. Я. Дали има дупка, защото на едно такова ми е много дупка. Не. Има дупка, има лека дупка. Отвори първата дума. Хора, чакайте. Тук малко ще... И ти ще караш зад мен да е.